Маняци, да ви представя, още не е цялото желязо. Не е цялото желязо, там има още една купчина. И сега трябва да преместя бушчето, гейцата, ша. Без за бушчето е. Ще местим бушчето. Спокойно, Ники. Иво, лапка! Иво! Стане ли нещо? Тук има бърза помощ. Спокойно, Ники. Да ни влезете в огъня. Няма. Няма газ. Чай ще искам радиото. Чакай. Сашо! Чакай час, не знам как са пали. Не знаеш как са пали ли? Да, бе, Ама умник. Какво? После като тръгнеш на там. Ето го е, Ники. Ето го ключа. Ключа ето го, ама. Запали. Не бе, аз го запалих, бе. Аре бе! Yeah! Чакай! Каца! Ще угачам ли? Фина, ма, Ники ще се пустиш ти, бе! Човека стига. Човека ще не убие. Човека ще убие. Чай, цар се въртиме спокойно, няма са притискаме за 2 месеца. Пали. Ай, тук си го отварям. Ей, чекай това. Запали! Дай му. Бръм. Чай, дай. Чекай. Той е дизел, да те прати, дай. Йок. Чакай, пусни го, бе. Чакай. Дай. Какво става тук? Как са пали? Чакай, не го натискай. Празен хуй. Ох, майко. Не, свърши кефа. Да. Вече съм се. Сега по-полека, защото нагледа. Бавно е, човек, бавно. Ай, спокойно е. Ти пушиш? Спрейте махните вилчета. Махните вилчета, ще ме позволя. Чай. Кариса се, аз слизам през джама. Чакай! Отвори, бе! Чакай! Много сме добри. Ето как е? Чок майстор! Прави го,